Здравейте и добре дошли в моето ново видео. Днес превземам канала на Brawl Stars. Днес виждаме с Едгар сме. Между другото сме на 2092 купи. Почти само 8 купи ни трябва да стигнем до 2100 купи. Така че да видим да се разберем с кой ще играя. Чакам да стигна 10 000 да купя както виждате, аз съм доста близо, така че нищо не ни пречи. Да започваме играта. Майко, аз не можах да убия 8 бита, ще ли го убия? Най-слабият герой уби 8 бита. Това сега много бързо. Събираме за Карл, между другото, и имаме 90, а ни трябва 430. И в шопа нищо дали мога да взема. Мога да взема за 20, за 19 джема спрей оферта за нов спрей на лук. Между другото, да го вземем ли? Пишете долу в коментарите дали да го вземем. Отивам да прочета. Добре. Вземаме го. Сега да вземем на лук. Ето го и новия спрей. Това е той. Сега ще го използваме. Надявам се, че е хубаво. Ще стигна днес на 19.